Как да си направите лесно чизкейк бисков у дома. Днес ще ви покажа. Продуктите, които са ни необходими, са крема сирене, крем бисков, готварска сметана, бисквитки бисков и масло. Бисквитките мисля, че бяха 250 грама. Аз отделям 30 грама, които ще ми служат за украса, а останалата част, 220 грама, ги намачкваме. Може да ги намачкате на ръце, на блендер, стойчилка, както ви е удобно. През това време си отделям 80 грама масло, което ще разтопя на микровълнова. Към вече натрошените бисквитки добавям маслото и разбърквам, така че да се получи хомогенна смес. След това в тавичка за печене си добавям хартия за печене и изсипвам самата смес с бисквитките. Тя ще ни служи за блат. С помощта на една лъжица можете да оформите самия блат и го оставям в хладилника за няколко минутки. След това взимам готварската сметана и тук се моля да успея да я разбия на блендер, защото нямам миксер. Получи се, разбих я. След това към сметаната добавям и 300 грама крема сирене. Добавям го цялото. След това направих грешката да добавя малко подсладител. Не го правете, тъй като става много сладко. Взимаме кремчето, от него добавяме малко повече от половината буркан. Тук на вкус може да добавите колкото на вас ви е вкусно. Аз мисля, че малко прекалих и следващия път бих добавила малко по-малко крем. След това разбъркваме всички съставки в блендер, миксер, каквото имате, за да се получи нашето кремче и го добавяме върху блата, който по-рано направихме и оформяме. След това разтапяме останалата част от кремчето бисков и го заливаме върху самата тортичка. Оформяме с лъжичка и идва ред на декорацията с бисквитките, които по-рано отделихме. Натрошаваме ги и започваме да декорираме. Аз избрах да поръся чизкейка в страните му, но вие може да го направите както на вас ви харесва. След това добавяме и 2 бисквитки за разкош най-отгоре. Оставяме чизкейка в хладилника да стегне за няколко часа и е готов за консумация.